Уважаеми колеги, скъпи приятели, бих искал най-напред да благодаря на фармацевтичната компания Pfizer за поканата да участвам в техния симпозиум в рамките на юбилейната 10-та конференция на БАМО. Ще имам удоволствието да представя на вашето внимание презентация, свързана с приложението на препаратът Лорвикоа като първа линия лечение при пациенти с напреднал АЛК-позитивен недребноклетъчен рак на белите дробове. Когато говорим за таргетна терапия, свързана с приложението на АЛК-инхибитори, трябва да се върнем 16 години назад, именно 2007 година, а защо не да се върнем още 13 години, 1994 година, когато за първи път се описва АЛК-фузионния ген в клетки от анапластичен едроклетъчен лимфом. От тук идва и наименованието АЛК, което означава анапластична лимфомна киназа. Но 2007 година, на 2 август, в списание Nature е публикувана тази статия от японски колектив, начало с Манабо Сода, в която се описва откриването на ML4-ALK, фузионния ген, в туморни клетки на пациенти с напреднал недребноклетъчен рак на белите дробове. За първи път се описва един потенциален таргет, който за тези 16 години наистина създаде едно много ефективно направление в таргетната терапия при тази популация пациенти. Какво представлява АЛК? Това е една трансмембранна рецепторна тирозинкиназа, която играе роля в образуването и развитието на нервната тъкан в ембрионалното развитие на плода. След раждане тези рецептори са много слабо изразени в човешкият организъм. Като всеки трансмембранен рецептор има и съответен растежен фактор. Това е в случая плеотрофин, който при свързването с рецептора го активира. АЛК-фузионният ген се получава след хромозомни инверсии или транслокации и свързвани с друг ген, като са описани около 20 фузионни партньора на АЛК, но за нас ML4 е най-важният и основен партньор. АЛК-фузионният ген кодира един химеричен интрацитоплазмен протеин с постоянна киназна активност. И тук на този слайд виждате първите две картинки, показват нормалния сигнален път. Това са рецепторите, свързвани с плеотрофина, димеризация на рецептора, активиране на интрацелуларната тирозинкиназна активност, което води и до активиране на сигналният път. И патологичният път, когато имаме този интрацелуларен протеин, който е с постоянна киназна активност, т.е. той непрекъснато активира сигналният път и това се свързва именно с това неконтролируемо деление на туморните клетки, неконтролируемия растеж. Когато АЛК-инхибитора се свържи с този протеин, виждате последната картинка, той се блокира се неговата киназна активност и по този начин се преустановява този патологичен процес и се получава терапевтичен ефект. По отношение на АЛК-инхибиторите, предполагам всички сте запознати с тях. Това е един слайд, който може би е доста натоварващ. Това са регистрираните АЛК-инхибитори от FDA, от EMA и от Китайската агенция по лекарствата. Първият АЛК-инхибитор, предполагам всички знаете, бе регистриран 2011 година. Това е кризотенип, като така доста интересно е информацията за този препарат, тъй като той е създаден някъде, доколкото се спомням, около 2005 година като МЕТ-инхибитор, дори участва в клинични проучвания, които изследват неговата инхибираща активност по отношение на МЕТ, но след 2007 година този препарат преминава през доста клинични проучвания, които носят наименованието Profile, и 2011 година този препарат бе регистриран от FDA. След 2014 година започнаха регистрациите на следващото поколение АЛК-инхибитори, като първият, според този слайд, е серетенип, следва алектенип, бригатенип,
Препаратът енсартенип всъщност е регистриран само в Китай и 2018 година е първата регистрация на лорлатенип като трета генерация алк-инхибитор за втора линия. 2021 година FDA го регистрира за начално лечение и следващата 2022 получава тази индикация и от ЕМА за Европейският съюз. Тук виждате една много полезна и много информативна таблица, на която виждате тези 6 алк-инхибитора. Ако изключим серитенип, който в България сме нямали и все още нямаме, и енсартенип, имаме 4 налични алк-инхибитора, които са достъпни, тъй като се реимбурсира тяхното приложение от здравната каса за лечение на нашите пациенти. Тази таблица ни показва, че всички тези алк-инхибитори всъщност са мултикиназни инхибитори. Виждате датите на тяхното одобрение от FDA. Виждате, че проучванията, които водят до регистрацията на тези препарати, са предимно трета фаза, рандомизирани и с първична крайна точка, свободна от прогресия преживяемост. Колеги, ще фокусирам вашето внимание върху проучването Краун, което е регистрационното проучване за първа линия приложение на лорвикоа, като ще използвам информацията от две публикации. Първата, която е в ляво на вас, излезе през 2020 година в New England Journal of Medicine от авторски колектив начало с Алис Шо. Втората публикация излезе миналият месец, април, също от един голям авторски колектив, начало с Бенджамин Соломон от Австралия. В тази последна публикация всъщност се представя актуализирана информация при едно по-продължително проследяване на пациентите в проучването Краун с 18 месеца, като пациентите, които са били на лорлатенип, са били проследявани 36,7 месеца, т.е. малко повече от 3 години, а тези с кризотенип 29,6 месеца. Но тези резултати са много по-зрели. Разбира се, трябва да спомена, че този анализ е непланиран и всъщност данните са представени описателно. Но да си припомним какво представлява проучването Краун. Това е мултицентрично, рандомизирано, фаза 3, отворено клинично проучване, което сравнява лорлатенип спрямо кризотенип при пациенти с ALK-позитивен напреднал недемократичен рак на белите дробове. Тук са представени основните включващи критерии. Пациентите трябва да са в 3Б, 4 стадий, ALK-позитивен недемократичен рак на белите дробове, без предходна системна терапия, т.е. първа линия лечение, перформанс статус 0,2, включвани са пациенти с мозъчни метастази, наличие на поне една измерима лезия извън главният мозък и, разбира се, стандартните изключващи критерии. Пациентите са били рандомизирани в отношение 1:1, като в изпитваното рамо са получавали лорлатенип в стандартна дозировка от 100 мг дневно, а в контролното рамо кризотенип 2 пъти по 250 мг. Лечението е продължавало до прогресия на заболяването, неприемлива токсичност или отказ от страна на пациента. Стратификационните фактори са два. Това е наличие или липса на мозъчни метастази. И вторият фактор, това е етноса на пациентите, като пациентската популация е разделена на две групи – азиатци спрямо неазиатци. Първичната крайна точка е свободната от прогресия преживяемост, оценена от независим борд. В проучването са били сканирани 625 пациента, от които обаче 296 пациента са били подходящи и са били рандомизирани, съответно 149 в рамото с лорлатенип и 147 в рамото с кризотенип. И каква е характеристика на пациентите в това проучване? Извинявайте. Поначало броят на болните не е толкова голям в това проучване, но има сравнително добър баланс между двете рамена по отношение на изходните характеристики. Ако погледнем какво представлява популацията в това проучване, това са
пациенти, които са на възраст между 56-61 година с преобладаване на жените. Преобладава не бяла, а по-точно е кавказската раса. Преобладават пациенти с перформанс статус 1 и интересна е анамнезата на пациентите по отношение на тютюнопушене. Ако погледнем, виждаме, че повече от половината пациенти са непушачи, а настоящите пушачи са единици. Те са съответно 13 пациента в рамото с лорлатениб и 9 пациента в рамото с кризотениб, но това са логични данни, знаейки при кои пациенти възникват тези мутации, каква е тяхната характеристика. Преобладават пациенти в стадии 4 и разбира се, около 95% са пациенти с аденокарцином. Ще ви представя актуализираните данни на Бенджамин Соломон. Тук виждате първичната крайна точка. Това е свободната от прогресия преживяемост, оценена от независим борд. Виждате една графика с разделяне на кривите някъде преди четвъртият месец и виждате каква огромна разлика има между двете криви, което говори наистина за една изключително голяма, статистически значима разлика по отношение на резултатите. Отчита се 73% на редукция на риска от прогресия на заболяването с лорлатениб спрямо кризотениб, като медианата на PFS за пациентите с лорлатениб, виждате, не е все още достигната, докато за кризотениб е 9,3 месеца. Особено впечатляваща е честотата на 3-годишната свободна от прогресия преживяемост 64% спрямо 19%. Какво означава? Близо 2/3 от пациентите при проследяване 3 години са без прогресия на заболяването. По отношение на мозъчните метастази, тук пациентите са разделени на две групи. Първата графика в ляво, това са пациенти с мозъчни метастази на изходно ниво и виждате каква графика, каква огромна разлика има между двете рамена. Медианата и тук за пациентите с лорлатениб не е достигната, а за пациентите с кризотениб 7,2 месеца имаме hazard ratio 0,21, което показва 79% редукция на риска от прогресия на заболяването. Другата графика до нея е всъщност PFS за пациентите, които са нямали мозъчни метастази на изходно ниво. Тук отново виждате тази тенденция, изключително голяма разлика. На третата година честотата на пациентите без прогресия е 68%. Отчита се 71% на редукция на риска от прогресия на заболяването. Първата последваща противотуморна системна терапия преобладава при пациентите в рамото с кризотениб. 70% от пациентите на кризотениб са получили последваща терапия, докато за пациентите с лорлатениб само 22%. И тук получаваме информация, виждаме, че лечението е продължено с друг АЛК, тирозинкиназен инхибитор, в 93% от пациентите с кризотениб, което е логично, докато за пациентите с лорлатениб този процент е 64%. Интерес представлява и факта, че химиотерапия плюс имунотерапия е приложен само при един пациент в рамото с лорлатениб. По отношение на показателя PFS-2. Това е втората свободна от прогресия преживяемост. Вярвам, че всички знаете какво означава този показател. Той се измерва от рандомизацията на пациентите до втората прогресия, т.е. при прогресия по време на провеждане на последващата линия на лечение. И тук виждате, че по отношение и на този показател има предимство за лорлатениб, като честотата на 3-годишната втора свободна от прогресия преживяемост е 74% за лорлатениб спрямо 51% за кризотениб. Какво показват тези данни? Че пациентът получава по-добър ефект и крайните лечебни резултати са по-добри, ако лечението се започне с лорлатениб вместо с кризотениб. Това е в полза на първа линия лечение с лорлатениб.
По отношение на мозъчните метастази, тази графика показва, че на третата година 92% от пациентите с лореви кола са без прогресия в главният мозък, а за пациентите на кризотенип 38% и забележете hazard ratio, което се среща твърде рядко, 0,08, т.е. 92% редукция на риска от прогресия в главният мозък. И тук също имаме една доста така впечатляваща разлика. Отново имаме PFS, зависимост от това дали пациентите са били без метастази мозъчни в началото или са имали мозъчни метастази. Виждате вляво, това са пациентите с мозъчни метастази на изходно ниво. 90% редукция на риска от прогресия, а в дясно е графиката, която показва пациентите, които са без мозъчни метастази. Виждате, че на третата година честотата на свободната от мозъчни метастази преживяемост е 99%. Всъщност данните показват, че от общата популация 112 пациента без мозъчни метастази на лорлатенип, само при един пациент е настъпила прогресия в главният мозък. И съответно виждате hazard ratio, което е 0,02. 98% на близо 100% редукция на риска от прогресия на мозъчни метастази. Мисля, че тези резултати са силно впечатляващи. И по отношение на обективният отговор, както общият обективен отговор е по-добър, така и интракраниалният обективен отговор. Аз искам да обърна внимание на интракраниалният обективен отговор, тъй като той е проведен при пациенти с измерими мозъчни метастази само и наистина резултатите са изключително впечатляващи. Виждате честота на интракраниалната ремисия, частична или пълна, 83% при пълни ремисии в 72% от пациентите. Ако погледнем рамото с кризотенип, там този показател само 8%, т.е. 9 пъти по-добър терапевтичен ефект по отношение честотата на пълните клинични ремисии. По отношение на повлияване с последващата линия терапия, виждате, това е всъщност последния ред, по-добри резултати при пациентите в рамото с лорлатенип, като този резултат е независим от това дали получава талк, тирозинкиназен инхибитор или лечение без тези препарати. По отношение на нежеланите лекарствени реакции, тук имаме по-висока честота на тези реакции в рамото с лорлатенип и това се обяснява с факта, че имаме по-висока честота на най-честото нежелано лекарствено събитие, което наблюдаваме, когато прилагаме препарата, това е хиперлипидемията. Но ако погледнем двата реда, виждаме, че честотата на нежеланите лекарствени реакции, които водят до временно или окончателно спиране на лечението, са сходни между двете рамена. И самите нежелани лекарствени реакции, виждате, че те се различават, въпреки че става въпрос за препарати от един и същ клас. Знаете, че всеки алк-инхибитор има свой характерен профил на безопасност. Най-честите нежелани лекарствени реакции с лорлатенип, това е хиперхолестеролемията и хипертриглицеридемията. Следват отоците, повишаване на телесното тегло, периферната невропатия и, разбира се, когнитивните ефекти, които са свързани с тази висока пенетрация на препарата в главният мозък. Виждате, че при кризотенип имаме най-чести нежелани лекарствени реакции: диария, гадене, повръщане, умора, отоци, повишени нива на чернодробните трансаминази и зрителни нарушения. Ако проследим нежеланите лекарствени реакции в хода на лечението на пациентите в проучването, виждаме, че честотата на тези реакции спада с времето, като, разбира се, трябва да отчитаме и факта, че броят на пациентите също намалява.
Колеги, като изводи трябва да кажа, че АЛК генетичната аномалия е сравнително рядка генетична аномалия. Тя се среща от 3 до 5%. С приложението на първа-втора генерация АЛК инхибитори ние постигаме добър ефект, но почти при всички пациенти рано или късно настъпва резистентност. Като тази резистентност, ако прилагаме АЛК инхибитори втора генерация, водещата причина това е развитието на АЛК мутации. Лорлатениб е създаден да преодолява тези АЛК мутации и всъщност това е смисъла от приложението му като втора и трета линия. Но виждате, тук вече имаме нова индикация като начално лечение. На този слайд са представени резултатите от клиничното проучване Краун, обобщени, които аз ви ги представих, така че няма смисъл да ги повтарям. Това е една таблица, която се постарах малко да актуализирам. Това са трите препарата, които са в наличност и които ние можем да прилагаме като първа линия лечение при АЛК-позитивен, напреднал, недемократичен рак на белите дробове. Какъв ще бъде нашият избор? Кризотениб, разбира се, отпада, тъй като все пак всички данни показват, че неговата активност е по-слаба по отношение на АЛК инхибирането. Затова аз мисля, че нашия избор ще падне върху лектениб, бригатениб и лорлатениб. Виждате, трите клинични проучвания за трите препарата са фаза 3 и в трите препаратите се сравняват спрямо кризотениб. По отношение честотата на обективният отговор, резултатите са сходни, но погледнете по отношение на първичната крайна точка в трите проучвания. PFS имаме предимство за лорлатениб. Hazard ratio 0,27, честота на 3 годишна PFS съответно 64%. И това, което преди малко ви представих, е изключително добрият ефект по отношение на лечение на измеримите мозъчни метастази, 82%. Той е сходен с честотата на обективният отговор и на другите АЛК-тирозинкиназни инхибитори, но честотата на пълните ремисии е над, бих казал, 2-3 пъти превъзхожда алектениб и бригатениб. И, колеги, това е така, не предпоследния слайд, но това са обобщенията, които така съм постарал да ви представя. Многобройни преклинични проучвания показват, че лорлатениб е по-мощен по отношение на инхибирането на АЛК спрямо първа и втора генерация АЛК инхибитори. Лорлатениб запазва ефикасността си спрямо възникналите АЛК мутации, свързани с резистентност, като тук винаги се цитира тази мутация G1202R, която се преодолява само от лорлатениб. При нелекувани пациенти лорлатениб може да елиминира предварително съществуващите субклонови, които съдържат мутации на резистентност към АЛК и по този начин да предотвратят появата на такава резистентност. Лорлатениб е разработен именно да преодолява тези мутации и на второ място да преминава през кръвномозъчната бариера и да осъществява много по-добър ефект по отношение на метастази в главният мозък, като когато се прилага като първа линия лечение, се предполага, че той предотвратява възникването на мозъчни метастази, които са много чести. Специално при АЛК-позитивните тумори честотата на мозъчните метастази е между 24 и 42%. В хода на лечение почти половината пациенти развиват мозъчни метастази. В допълнение, в проучването Краун, лорлатениб значително намалява кумулативната честота на прогресии в ЦНС, което предполага, че удължената PFS, която се постига с лорлатениб, може да се дължи и на това, че предотвратява развитието на мозъчни метастази. По отношение на нежеланите събития трета и четвърта степен, те са по-високи, но това се свързва с хиперлипидемията, която наистина е в един немалък процент от пациентите, но обикновено е лекостепенна и се овладява със съответната
терапия. И, колеги, в заключение, това е алгоритма на терапевтично поведение при ALK-позитивният напреднал недемократичен рак на белите дробове. На ЕСМО ръководството, виждате и 5-те ALK инхибитори са като опция с тъй наречения Magnitude of Clinical Benefit Score 4. Разбира се, препаратът се прилага и като втора и трета линия. С това благодаря за вашето внимание. Колеги, въпроси или коментари? Да, доктор Петрова. Първо много благодаря, доктор Койнов, за прекрасната ви презентация. Аз всъщност имам един такъв въпрос, който може би е малко провокативен, но тъй като вие имате много голям опит и познания в сферата на белодробният карцином, въпросът ми към вас е по-скоро всеки пациент, ново диагностициран с ALK-позитивен недребноклетъчен карцином на белия дроб, трябва да получи лорлатиниб като първа линия. Ако да, защо? Ако не, имате ли някакъв подход от клинична гледна точка по отношение на последователността на лечение на ALK-позитивния бял дроб? Да, благодаря за въпроса, Мила. Аз се връщам към тази табличка. Значи ние имаме право и никой не би трябвало да не се сърди, ако изберем един от тези три препарата. Именно така, може би това е най-важният въпрос по-настоящем, тъй като когато имаме един препарат е много лесно, нали, без даже да се мисли, той се изписва и се прилага, докато когато имаме вече опции за избор, нещата стават по-трудни. Аз мисля, че немалка част от резултатите, които показах, са в полза на лорлатиниб като начално лечение и мисля, че той трябва да бъде избор при повечето пациенти. Тук аз не споменах последната всъщност колонка. Това са токсичностите, които се наблюдават най-често при различните ALK-инхибитори. Те трябва също да се взимат на предвид. Тоест, когато ние определяме нашето терапевтично поведение към един пациент индивидуално, ние трябва да отчитаме три групи фактори. Това са фактори, свързани с заболяването, в случая става въпрос за ALK-позитивен, напреднал, недемократичен рак на белите дробове, фактори, свързани с възможностите на лекарственото лечение и третата група са фактори, свързани с самия пациент, т.е. възраст, общо състояние, съпътстващи заболявания, предпочитанията на пациента също може да имат на предвид. Именно виждате този различен профил на токсичност на трите ALK-инхибитора, които ние трябва да имаме на предвид, когато преценяме дали един или друг препарат е подходящ за този пациент индивидуално. Винаги има опасност нали, пациентът, тъй като лорлатиниб за сега се оказва като водещ препарат, тъй като вече се разработва четвърта генерация ALK-инхибитори, пациентът да не достигне до препарата. Примерно започва с друг ALK-инхибитор, но при една бърза прогресия на заболяването или по други причини той може да не достигне и да не ползва всъщност най-ефективният препарат, лечението с най-ефективния препарат. И това също е в полза да започнем с лорлатиниб като първа линия лечение. Аз мисля, че изводът от това, което ви говорих до сега е, че трябва индивидуално да се преценява при всеки пациент, но за сега клиничните данни показват предимство на лорлатиниб пред останалите ALK-инхибитори. Предполагам, че следващите години ще имаме четвърта генерация, които ще бъдат още по, бих казал, добър вариант за лечение на тези пациенти. Благодаря ви. Само професор Куртева има въпрос. И освен токсичния профил, разбира се, който трябва да съобразим, той ви каза доктор Койнов, аз само да добавя, Краси, че освен, че има отношение към резистентните клонове, той се включва и по медверигата.
Т.е. по други механизми има добавъчен ефект и това е доказано, така че избора вече, може би последната графа токсичност е единствената, която е лимитираща във всяка посока. Да, благодаря, професор Куртева. Други въпроси, колеги? Да, благодаря ви.